Българската стопанска камара проведе традиционната си годишна анкета относно нагласите на българските работодатели към допълнителното стимулиране на техните служители по повод коледните празници. В проучването се включиха 740 фирми от различни икономически сектори и от всички региони на страната. Готовността на работодателите да предоставят коледни бонуси се увеличава спрямо предходната година. През 2017 80% от участвалите в анкетата са декларирали намерение да зарадват служителите си за Коледа, а през 2018 техният процент вече е 87. Позитивната статистика ни дава повод да поговорим за бизнес средата в България през тази година и очакванията на бизнеса за 2019. По темата при нас е Камен Колев, заместник-председател на Българската стопанска камара. Добър вечер! Добър вечер! На какво се дължи все по-голямата готовност на работодателите да предоставят коледни, новогодишни бонуси? Да, това е положителният извод от нашето годишно анкетно проучване. Дължи се преди всичко на добрите финансови резултати, които показват фирмите. И това им дава възможност действително да поощрят, да стимулират своите служители, тъй като за всеки един работодател е ясно, че работната сила, служителите, работниците са най-важният актив и само по този начин могат да привлекат високо квалифицирани работници и да ги задържат. Всеки 9 от 10 анкетирани декларира, че ще предостави такива бонуси. Най-често тези бонуси са финансови, естествено. 75% декларират готовност за такива финансови бонуси. Те са обикновено в рамките на преди всичко между 20 до 50% от една месечна заплата, но има една част от фирмите, членки на Стопанска камера, които декларират, те са около 8%, че тази премия ще бъде една 13-та заплата. Тоест, и вече почти незначителна част, 1%, няма да дадат никакви бонуси. Разбира се, има такива, които трайно показват негативни резултати. Те не са в състояние да предоставят такъв стимул. А какъв е ефектът на бонусите върху служителите? Какво се постига с тях? Ами вижте, ние разглеждаме и работодателите. Въобще разглеждат тези бонуси като елемент от корпоративно, социално отговорно управление на менажиране на една фирма, заедно с като елемент, заедно с, да кажем, осигуряване на добри здравословни условия на труд, заедно с осигуряване на нормални възнаграждения, които коректно да се плащат, или, да кажем, по отношение на околната среда, опазване на околната среда. Всички това са елементи на корпоративната социална отговорност и действително все повече от работодателите приемат тези елементи на корпоративната социална отговорност не като задължение, а не като приоритет даже, а те ги приемат като една ценност. И тук виждам и нашата роля на Стопанската камера да тези практики, тези добри практики да ги разпространяваме, така че те да станат ценност и на повече компании. Между другото, тези елементи могат да намерят и финансово изражение, те могат да се остойностят в пари и това се осъзнава от работодателите все по-често. Инвеститорите не е без значение за тях къде ще вложат своите пари. Дали в едно предприятие, в една компания, която е така отдадена, полага и усилия в тази насока или не полага никакви усилия. От друга страна и работната ръка също преценява къде да започне работа. Не само заплатата е водещото, но и ето бонуси, материални стимули, условия за работа. Вече говорим за интелигентни работни места, смарт работно място. Така че това са все елементи на корпоративната социална отговорност, към които се стремят все повече и повече компании. Да поговорим за 2018 година като цяло. Каква е равносметката за отминаващата година за българския бизнес? Това ще бъде 6-та година на един стабилен икономически растеж. Разбира се, тук трябва да отбележим, че последните 3 месеца има леко забавяне. Ако се върнем 2017 година, 3,7 растеж по 3 месечи, той малко спадат за 2018 година.
3,6-3,5%, но все пак за годината... 3,1 последното и 3,1, сега за третото три месеца. Така че чувства се едно забавяне в икономиката. То е продиктувано и от наши вътрешни, може би, така причини, но и от забавянето и на икономиките, и на европейските страни, където е нашия износ. Основно движеща сила продължава да износа, разбира се, и потреблението. В растежа очакваме с тези допълнителни стимули, парични, потреблението да стане още по-важен фактор на растежа, но износа продължава да нараства, въпреки че тук се появяват някои тенденции. Той ще продължава да расте, докато германския износ расте. Така че ние сме вързани с основния наш пазар. И всяко едно така забавяне там се отразява и на нашия експорт. Разбира се, демографските проблеми, факторите, които влияят негативно върху нашето индустриално производство, свързани с работната ръка, диктуват да изнасяме и да произвеждаме повече стоки с висока добавена стойност, да компенсираме липсата на работна ръка, на демографския проблем. Така че това е предизвикателството, което стои. Все още едва около 8% от нашия износ е така по класификацията на Европейския съюз, по техните критерии се води за така високо иновативен, докато примерно страни с като Швейцария, като Германия, техният износ е от порядъка в тази категория от 25 до 30%. С други думи, ако изнасяме машини, конюнктурата на световните пазари няма така да се отразява негативно, но за съжаление нашият износ е повече непреработени суровини и там има флуктуации. Сега в момента конюнктурата е относително добра, но не е ясно следващата година на какъв цикъл ще попаднем. Какви са трудностите и рисковете, с които българският бизнес трябваше да се справя тази година? На първо място това беше проблема с работната ръка. Възнагражденията в частния сектор специално нараснаха с двуцифрено число през 2018 година. Още не е приключило, но това се очаква като извод за заплатите в частния сектор. Тоест те нарастват. България е третата страна в Европейския съюз по темп на нарастване на тези възнаграждения. Ясно е тук, и това трябва да отбележим, че те нарастват не поради по-високата продуктивност, производителност или поне не само на база на това, а поради дефицита на работна ръка, включително и неквалифицирана, както и квалифицирана. Но проблема с недостига на работната ръка не е само за България. И в Румъния търсят работна ръка, и в Полша, в Германия търсят 7 милиона по така последна информация от техните работодателски организации в различни сфери. Така че това, което предстои и все още не сме удовлетворени, трябва още да либерализираме режима на прием на работна ръка отвън. Това правят всички страни. Нашия проблем е, може би, най-остър, като недостиг на работна ръка. Затова е така парадоксално, че бариерите и сложността да може работодателя да привлече работна ръка са най-големи у нас. И като административна трудност, и като финансово изражение, трябва да паднат тези бариери, така че да може да разчитаме на повече работна ръка. Това е по отношение на демографския проблем. Трябва да смекчиме също и административния натиск. Продължава свръхрегулацията. Няма значително подобрение в бизнес средата от тази гледна точка. Има много незаконни регулативни режими, които се администрират предимно от местни администрации, общински администрации. Това са лицензионни режими. Това са разрешителни режими. Трябва да се смекчат тези режими до регистрационни и удостоверителни режими, така че това да улесни бизнеса. Знаете, че всеки един лицензионен, разрешителен режим за започване на дейност
Той е свързан с решение по целесообразност, а там е бавенето, там е и корупцията, която се среща в администрацията. Таксите на тези административни режими не отговарят на разходите, които администрациите правят за администрирането и за последващия контрол, там където се налага. Така че административният натиск е нещо, което предстои. Няма голямо така придвижване в тази посока и изходът тук е електронното управление. Все още една трета от регистрите са книжни. Като отидете да ви предоставят услугата, се рови служителката в книжни документи. Едва 8% от регистрите могат да контактуват помежду си, да се интегрират, да обменят данни, което обезсмисля по принцип създаването на тези регистри, ако те не могат да обменят тази информация. Затова може би ние предлагаме като Стопанска камара един подход такъв, да прехвърлим тежестта върху администрацията. С други думи, това, което се иска от гражданина и включително от работодатели от бизнеса, да се декларира като факти, като обстоятелства, самата администрация да проверява тези данни. Тоест, тежестта се връща върху администрацията и тогава тя ще е заинтересована да си улесни работата и да въведе това електронно управление. Сред проблемите на бизнеса в последните няколко седмици е и цената на електрическата енергия и така и не случилата се либерализация на енергийния пазар, на електроенергийния пазар. Как очаквате да се развие проблема? Проблема е действително сериозен. Ще продължи и 2019 година. За щастие се поукротиха цените на борсата, но самия факт, че на борсата се предлагат тези, които предлагат стоката или услугата, електроенергията, са един, двама, максимум трима. Лошото е, че цената се вдига поради факта, че не се предлагат достатъчни количества и то дългосрочно на бизнеса, което затруднява бизнеса в планирането. Няма предвидимост в цената. Разбира се, всяка стока, тя се определя, цената и се определя от пазара, но в случая трябва добре да се раздалят тези категории стока, които представляват електроенергията, така че да може с фьючерси, с други такива инструменти да се гарантира някаква цена в бъдеще и по-точно да се определи референтната цена. В момента цената скача два пъти, след това се връща с много високи флуктуации, което бизнеса не може да предвиди и това силно влошава неговата конкурентност. Съществува така едно виждане, че цената на електроенергията е евтина при нас. Тя е евтина за битовия пазар, за домакинствата. Това показват и данните в Евростат, но за индустрията, за свободния пазар, когато се купува на едро, нашия пазар не дава тези възможности за намаление на цената. Разбира се, тя е по-евтина, но тази ножица е далече по-малко от тази, която е, примерно, в Германия. И нашите производители от базовата индустрия, естествено, губят конкурентоспособност. Така че тук проблема и с изчистване, с клиринга, който трябва да се реши на борсата с цел да се създаде по-голяма конкурентност, предоставянето на количества, ролята на регулатора с цел преодоляване на всички опити за нелоялни практики и конкуренция в този сектор, което очакваме след нова година да се случи. До тук си говорихме за част от рисковете. А кои бяха възможностите за бизнеса през 2018? Възможностите са различни пред всеки един сектор, пред всяка една фирма. Те са индивидуални тези възможности. Някъде те се използваха, някъде останаха неизползвани. Възможности винаги има. Въпросът е все пак тези индикатори, които показват доколко са използвани тези възможности, те да бъдат така на видно място с цел да можем да правим изводи. Един такъв индикатор е примерно размера на преките чуждестранни инвестиции. Те са на много ниско ниво, задържат се на ниско ниво.
А те са всъщност лакмуса, доколко е добра бизнес средата, когато чужд инвеститор идва у нас. И трябва да ги сравним и с тези инвестиции български, които пък излизат навън. Той смята, че навън имайте предвид страните в региона, са намерили по-привлекателно място да преместят своята инвестиция. Хубавото е това, че все пак те са в преработващата, колкото и малко да са тези инвестиции, те са в преработващата сфера, но все пак има един негативен момент, че почти половината от тези инвестиции са под формата на дългове. Това са заеми, предоставени от майките на дъщерните компании тук в страната, което означава, че в един момент те ще излязат от страната и методиката е такава и ще ги отчете със знак минус. С други думи, даже и това ниско ниво на преките чуждестранни инвестиции, половината от това ниво са заеми, в един момент те ще излязат и ще се формира един минус. Статистиката ще покаже един минус. Така че тези фактори трябва да се отчитат с цел да подобрим и бизнес средата. Ние се надяваме и ви пожелаваме една още по-силна 2019 година с разрешаване на част от проблемите и рисковете, които споменахме тук и с разширяване на възможностите за българския бизнес. Много ви благодаря за това участие. Оптимист съм и аз за 2019.